Винаги преди пътуване има един момент, в който си казваш: този път ще съм подготвен. Но всъщност, трябва ли да бъдеш подготвен? Не е ли по-добре да забравиш част от багажа си и с него да осъзнаеш, че си забравил и почти целия си здрав разум? Аз съм тръгнал към северозапада. През 60-те години тук е минавала невидимата линия между двата свята – изтока и запада. Легендата гласи, че тук има кладенец, който ако погледнеш в него, водата е по-тъмна от обичайното. Тук е Кастра Мартис, място, където на времето са се сблъсквали армии. Шишенци. Доста приятно име, като за място, на което се провежда тиквен панаир, или може би има някоя добра винарна в района. Но всъщност историята е малко по-различна. Някои хора пътуват, за да стигнат. Аз тръгнах, за да се изгубя.